здравейте, след рекламите вие гледате големият финал на картицата Разтърсване. В момента имаме петима финалисти, но след малко ги очаква последният елиминационен тест и един от тях ще трябва да напусне. Напомняме, че картицата не може да отпадне, защото на финала има имунитет, но ще участва в теста, иначе за зрителите би било много лесно да отгаднат кой е в тази роля. Когато останат четирима, ще разкрием кой е картицата със специална церемония. Ако в този момент над 50% от зрителите са гласували и са познали кой е картицата, един от тях ще спечели неговите пари. Това може да стане само ако пратите SMS на 1744 с текст номера, на който отговаря вашия заподозрян. Набързо припомняме номерата на участниците. Срещу Александър Санот гласувате цифра 1. Георги с 4. Пушката 6. За Емил Каменов 8. За Костя числото е 13. Сега аз ще се кача при финалистите, за ги поведа към арената. Искам да ви кажа, че в момента плющи. Над Герман плющи невероятен дъжд, а битката е изключително трудна. Мене ме остави, аз мога и кафяв да се върна. Въпрос ти ще се върнеш кафяв. Плани колове на 15 метра над земята в този дъжд. Ще бъде много интересно, но преди това Иван ще пусне едно видео. Точно така. Преди това ще изгледаме едно видео, а после ще поговорим. Колегата сега тръгва, а аз искам да ви кажа, уважаеми зрители, че след броени часове, надявам се да са по-малко от 12, всичко ще свърши. Един от петимата финалисти ще си тръгне като победител и с парите на групата. Това ще бъде истинско щастие. Щастието на другия герой, картицата и най-вече парите му зависят от гласовете на зрителите. А сега ще направим кратка ретроспекция на сезона. В продължение на 3 месеца в базата имаше почти от всичко. Имаше смях, секс, скандали, любов, омраза, ревност. Събрали сме всички емоции в едно видео. Колеги, давайте! Не разтърсване, а... Не знам какво е. Това е живота. Обичаме те много и те чакаме с огромно търпение. Да. Успехи само на глава. Защото знаеш, че навън ти имаш всичко, за което някога си мечтал. Приятели, сигурен съм, че България си гордея с теб и бъди сигурен, че в мое лице винаги ще имаш приятел. Твой Вини Джонс. Обичаме те всички, аз ви обичам. Няма как да си видя внуците, разбираш? За съм ги виждал години и половина. Много ме мъчно. Много дойдоха емоциите. Наистина травмата, която получих, е може би най-тежката, която съм получавал някога в живота си. Това малко ме разтресе. Господ ми е свидетел. Толкова съжалявам, че не излязах днеска. Защо бях тук? Никой не оцели нищо от това, което правих. Мъжки сълзи. Заю беше много добър. Той беше отвзивчив и помагаше на всички ни. В името на отца и сина и заешка техния. Моля близките опечелените да се простят. Малицки хора ме събра с бата. Какво ще ме, ако се нагълтам си е тоя препарат? Никой не съм пробвал да ям кисело мляко с боксера хвец. Монтажка закуска. И задължително начин на сервиране. Изюскаме начин на голова. Да, Остерин, това не може да продължава така. Изгубихме доста елитни офицери. Сергеевич.
хори. Да, да, да. Защо пръдна, бе, брат? Но не се признава. Трябва да пръднеш и да си запалиш пръднята. Пали? Искаш война с мен? Дришлю. Кой е помяр, кой е машкарта? Обявявам война. Ще е тъпата овца. Кой ти, кой ще наричаш ти, бе? Гледай си работата. Ще стане страшно. Има много долни хора в тази преда. Тоце, стига снима, бе, да те е устата да те е. Стига я да те е устата да те е. Гледай си чия. Искаш война с мен, нямаш проблем. Ти да си мъж. Секунда. Няма нищо мъжка, бе. Мухнал такъв, дето не си постигнал, значи половината на тия хора, които са постигнали. Тук били поне с капаци, дришно. Убиват ми нервите от тоя. Такива бакулци не трябва ходят по тази планета. Коцев, ще го отнесеш накрая, ти би се видя. Внимай как ми говориш, защото ме трезнеш вече напоследък. Кети, ти не си ми фактор. Ти нещо много на отворена ми се правиш. Става жалка и все по-жалка. Такия като тебе в малки джоб си ги слага. Ти не освободила от твоето присъствие, защото не ми викай. Моето уважение към теб си изчерпа. Аз не знаех, че ти си дошла тук, като си намериш и да се ще. Ами че живееш така да сама си се за това голямо тяло. Съжалявам. Защо те заболя истината? И за пръста не забрави ли, че ми продължи брак? Забрави ли? Виж го. Ей, той е твой вкус правен. Моята версия е истинската версия. Коя е тя? Аз не съм я чул. Ти много добре знаеш истинската версия. Ти служени за знам много добре. Без аз да знам. И аз разбрах след половин година. Боже, ти си луда, чест ти казвам. Има Господ, безпокойно. Не се притесняй. Емце, ако трябва да отворя зата, ти си най-плодната мишка тук, човек. Ти нормален ли си? Пани се гръмна. Палячо. Има много долни хора в тази преда. Това в момента, което се опитваш да провокираш мен, това, че злоупотребяваш моето търпение, не ти е угодно в този етап на играта. Ти, не Индира. Не ме дърпай, звездника. Това ви е елементарен си. Ставаш, да, не мога ставаш да бъда елементарен. Толкова колкото тебе. Част от ти това. Трябва да решиш кой ще номинираме. Няма ти да решаваш, бе. Ти ходиш и наговаряш. Да кой се наговоря? Искаш да бъде кой се наговоря? Не, кажи ми, кой ти казвам, защото аз чух също нещо за мене. Аз се наговарям някой за тебе. Ти ми си добре. Пико на 20 години, кой пико ще наричаш ти, бе? Тебе! Преди си, Ира! Малко от мен! Ще говориш друг хубаво. Да, защото не ме уважаваш, защото съм 3 години по-голяма от тебе и много повече неща съм преживяла. Неадекватно се държиш без причина. Младен беше толкова прав, момчето, че си грозна и злобна. Ти си много жалка и смешна. Ти тъпата овца, човек. Направо не мога да повярвам, че може да има такова същество като тебе, без никаква връзка с главния мозък. Не трябва да мотни, защото седиш на коленеш, не чуваш крака. Не, не ме разболична. Това, че не ме разбираш какво казвам, не ме прави полична. За мен, твой избор, аз съм ли, че ти си полична. А за мен ти си бебе, отбираш. Не ми държат нервите вече. Ще се успокоявам, бах ти помярите, а мало ти помярите това е. Не да не видите ме още, малко ще видите. Стане. Ще влезе вътре, ще ги изколям всичките, ще ги изкарам на порции. На джулайчета ще ви изкарам. Как ти можеш толкова с... просто овца, ти не са много мъдразиш овца. Сега е. Да, да, чушко, така е. Ще е тъпата овца. Те, помяра. Без агресия, слушам да виж, дошъл съм. Ама фаш ти така, що ще те смелям. Те ще чакам още малко с противният тон, че ти казвам. Май, как ми говориш? Обратно кучка, бе! Това ще ти е, бе! Тук направо пак ти селските менталитети. Тук се живее твърдо, тук се живее тежко и монотонно, разбираш ли? Бой, е, това е България 2014. Saw that smile.
Беби, няма време и няма пространство. Обичам те безкрайно. Обожавам те. Ти си най-хубавото нещо, което ми се случва в живота. Не си представям живота без тебе. Ти си всичко, което искам от този свят. Пламна любов в къща. Горещо ми става. Аз не съм по охлаждането. Сега, какво беше това, което видяхме? Това си беше, нали? Това, което са видяли зрителите, това е. She's young, she's fresh and fucking beautiful. Why did you go for the other one? You should have had a look around first. Never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I walked away. I will always want you. I can't live. За малко време, което познах, се кефя адски много, защото си много стойностна, не само като жена, ами като единица. Направя безумно смел. Само дето ще удари на камък. Борислав няма влечение само към Бориса. Топчеличка. Тая че ти е скучно, ела да спиш до мен. Не, Боби, съжалявам, че ще разочаровам. Ти не стана на едната, не стана на другата, не стана на третата и накрая. Интересна истина, това усмивката ти ми е най-хубавото и най-приятното нещо, което ми случва. Просто много рядко съм пречупвам. Няма наистина малко са хората, които мога да пречупват да правят такива работи. If it look this good, I wonder how it tastes. Girl, you smell so gentle and pure. Искам да съм жен за тези чести. Той е влюбен в Гери, влюбен. И кафе и земля, сухи торта. Хайде, вдивай. Цукая, чести ти 8 марта излез. Как се пресеха? Нищо ми се струваме. Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown?